Ако си необвързана, знам колко е сложно и трудно да намериш човек, който иска сериозна връзка и то такава връзка, каквато ти желаеш. Слушай това внимателно, особено ако си от Благоевград, защото ще ти кажа за най-новия ни клиент в програмата Matchmaking. Той е от Благоевград и е на 36 години, висок е 1,70 м. Той е интелигентен, упорит, амбициозен, води активен начин на живот, е електроинженерен, има собствен бизнес. Въпреки че работи много, е изградил добър баланс между работа и свободно време, а в свободното си време обича да ходи на планина, да кара ски, да пътува, да се среща с приятели. Би искал да има сериозна връзка. И ако всичко това ти харесва и се интересуваш от този човек, ще ме питаш за снимки. Но снимки в матчмейкинг разменяме едва, ако сме сигурни, че имате съвпадение в очакванията си за партньор. Това разбираме като попълните един тест за съвпадение на нашия сайт и ни го изпратите, като посочите кода на обявата. Ако имате съвпадение, ще се свържем с вас и ще ви изготвим безплатен профил. Така че попълвай теста и не го изпращай. Особено ако си от Благоевград.